Здравейте на всички! Добре дошли в днешния пети и последен епизод от поредицата подкасти под рамките на проект Мисия Младеж, реализиран от Сдружение Младежко Европейско общество. Темата на днешния епизод е за местните герои. Тук при мен съм поканил Теди. Добър ден! Добър ден, приятно ми. Защо съм поканил Теди? Теди е един специален човек, който е само на 17 години, но се занимава професионално с футбол, занимава се с младежки дейности в местния младежки парламент. Също така отскоро е доброволец към нашата организация Младежко Европейско общество. Теди е по-специално от другите с това, че се опитва да съчетава и успява всички тези неща, като доброволчески дейности, благотворителност, спорт в рамките на професионално ниво, доброволчество, добро образование. Ученето е много важно, знаем, това е на първо място, както и да има и своите приятни моменти с приятели в неформални обстановки и така нататък. И това нещо я прави един местен герой, който може да служи за пример пред всички нас. Нещо, на което младите хора в нашия град и в другите градове могат да подражават. И мисля, че тя може да ни сподели много интересни неща, за които всички ние сме много въодушевени да чуем. Така, може да започваме. Теди, може да ни разкажеш малко по-подробно с какво се занимаваш, футбола на професионално ниво, от какво време го практикуваш, по-скоро как се запали по него и как реши да се развиваш. Също така и доброволческите дейности, как реши да се занимава с тях в младежкия парламент, но нека поръчваме за футбола. Първо благодаря ти за поканата. Всъщност футбола започна още от училище. С момчетата, като бяхме от този цимент в училище, в който сме ритали, търчали сме, падали сме, кръв и имало прах, всичко. Но сме играли с една скъсана топка на върти, които мрежата беше нещо невиждано до тогава. Просто още от тогава се запалиха, нямаше такова чувство, което да вкараш гол, да спасиш гол. Просто даже тогава не знаех, че не се правят джаги на цимент. Така че има един-двама кръгосъри там. Така че всъщност оттам започнах тази любов към футбола. Просто продължих в крайна сметка към клуб Пирин в Болград, като даже и до момента съм си там. Имам изява също в националните отбори на до 17 на до 19 годишните, като за момента вече не съм там, но тази любов към футбол се продължава. Все пак и доброволец в младежкия парламент. Там се занимаваме с инициативи, като основно правим събития, в които всички можем да се изразим по някакъв начин. Всеки със своите интереси. Примерно аз и още едно момиче спомагаме за фотографията, като това ни е интерес и просто ни харесва. Искаме да се занимаваме да им помогнем по този начин. Отделно има хора, които се изразяват с писане, нали, всеки по своя си начин. Като започнах и тук вече да участвам в вашата организация на Мисия Младеж. Проекта ни Мисия Младеж. Проекта, извинявам се. Като давате възможност на младите да се изявят по нов начин. Да живеят нещо ново. Да ходят на места, които не са били, нямат възможност. Което е като цяло за мен нещо много хубаво. Като не всеки е възможно да си позволи чести пътувания из Европа и като цяло целия свят. Но основно с... Да, нашата организация се занимава с други проекти. Да. Това малко те прекъсвам, обаче искам да ни разкажеш за футбола. Според теб по какъв начин футбола като спорт може да сближава хората и под рамките на едно мото всички да са приятели? Ти създава ли си приятелства дори с хора, които, например, сте били съперници или сте имали противоречия в началото, но под рамките на спорта и в мотото да бъдете обединени, сте подобрили своите социални умения, като да комуникирате и в последствие да станали приятели? Всъщност, да, спортът обединява по принцип.
но за един отбор това е обединява, когато имате загуба и всички но сте заедно. И трябва да се подкрепите в това в момент, в който нали, показва и ви учи, че сте заедно да друг се пазите, също при победата. Но за мен също имаме едни от най-големите им приятелства, всъщност са извън отборите, са с хора, които никога не съм била в един отбор, общо клубно, под формата на националния отбор, там са ни забранили а, там са ни забранили клубове или каквото и да е, там ми е любимия всъщност израз. Никога не е важно името зад на гърба, а това на сърцето, защото тук е Разбира се. емблемата на България, който наистина ни сплотява по някакъв начин. И за мен това е най-важното нещо. Добре, а в младежкия парламент вие казвате, че се занимавате с доброволчески инициативи и с благотворителност. Може да разкажеш за някоя инициатива, която ще участва или планирате и може би ти харесва и имаш някакъв принос за това тя да се случи и каква е самата цел? Каквото пожелаш, може да ни разкажеш. Ами всъщност на инициативата, към която в момента сме се насочили, всъщност е нашия благотворителен турнир, който ще се състои на 24 януари в спортния интернат Пилин, като искаме да съберем средства за едно болно детенце. Просто ние смятаме, че не всеки има способността и нашите възможности. Не всеки е здрав физически или психически или по някакъв начин и просто това на моменти има нужда от лечение, които родителите не са способни да платят. И ние по някакъв начин се опитваме да съберем пари, може да не е много. Ние все пак сме деца на 16-18 години. По някакъв начин се опитваме да помогнем всячески, за да може да подбутим този град, че всеки с малко може да помогне. Ако 30 човека по 20 лева, малко е, но почва и малко по малко всичко се нарежда. Даже това всъщност е едно нещо много важно, защото колко да си малък, да си неизвестен, нали, да нямаш изградено име, може да издържиш своя глас. Ние даваме възможност да си изразиш гласа, че си важен по някакъв начин. И човека важи. Това искаме да покажем. Малкият човек. Теди, какви според теб са най-важните неща, които си постигнал до момента или просто нещо значимо, което смяташ, че ти е изградило като човека, който си днес? Нещо, което е оставило отпечатък в живота ти и чрез всичките тези дейности си и това, което си днес? Може би всъщност не е нещо специфично, като някое събитие или нещо, което се случило, но просто като цяло осъзнаването, че вече не съм малък човек, променям начина на мислене. Вече имам възможността да помагам на другите по някакъв начин. Мога да въздействам на някой положително, да му дам нов начин на размисъл, на отношение. По някакъв начин друг вече мисля и мога да помагам на другите според мен по този начин. Добре. Може да ни разкажеш за някоя случка или някое конкретно събитие или просто нещо, което оставя отпечатък в живота ти и смяташ, че конкретно е спомогнало за днешното ти, така да кажем, социално положение и душевно положение на един добър човек? Ами всъщност, според мен може да се приеме това, че след всеки матч нали, се уважаваме, поздравяваме се всичко. Независимо какво се е случило, това изгражда в мен едно уважение към другия и на него към мен. Всъщност, това за мен учи на уважение и каквото се е случило, защото ти си един там, а си различен човек вътре, така че трябва да си контролираш емоциите, защото те въздействат на другите хора. И по някакъв начин влияеш на тях, докато един човек не знаеш какво се случва в живота му, дошъл е тук, играл е 2 полувремена и в крайна сметка не знаеш какво се случва с него. И ти може да провалиш целия ден, може би цялата седмица. Дори целия живот. Нищо не се знае. Една контузия може да ти промени целия живот. Какво не се знае. Така е, например, за много футболисти, примерно в професионалния футбол, които след една контузия не са същите. Тоест, това е спорт, той много дава, много взима. Така. Ти вече имаш някакъв опит, постигнала си неща. И какъв урок би искал да дадеш на хората, които ни слушат, които ни гледат днес в този подкаст, като някакъв съвет
от своя професионален опит и житейски? Никога не се отказвайте, който какво ви казва, защото наистина има хора с начин на мислене едно, други с друго, но в крайна сметка само на вас ви витва главата, така че направете си всичко и си го постигнете, защото си е само за вас. Никой друг не го засяга, всичко е думи, мнения без никакво значение. Важен си само ти. И затова ти трябва да работиш над себе си, да може да си подобриш себе си, да може да се постигне своите цели, защото няма кой да ги постигне. Едно са думи, друго е действие. Много силни думи. Искам да питам, ти повлияла ли си по някакъв начин или имал ли някаква конкретна ситуация или човек, който да се е повлиял от твоето държание, от помощта, която си му казала, може би, и той човек да ти е благодарен за това нещо? Според мен аз наистина мога да се приема, както и много хора сигурно, като доста добър терапевт на мои познати и мои приятели, като говорят с мен, те наистина много хора не после решават проблемите по друг начин мислят. Защото докато си под емоции мислиш по един начин, ядосан си, така, всичко вече може да главата ти е бомба. И в крайна сметка, като се успокоиш, поговориш над проблема, виждаш нещата по друг начин, виждаш, че това не е края на света. Всичко има решение в този свят. Всичко. Добре, според теб, как всеки един от нас може да бъде местен герой? Като помогне на този до него. Той няма да си герой, означава да помогнеш на някой в нещо, което има нужда от помощ. Ти не трябва да си супермен, да помагаш на хиляди хора. Не. Важен е един човек до теб, да го усмихнеш, да му помогнеш по някакъв начин, да му направиш живота по-лесен. И според мен показността обезмисля дори добрата постъпка. Това най-вече. Ако го правиш за някой да гледа, то няма смисъл. Окей, например, когато се прави някаква доброволческа инициатива или примерно за събиране на средства, окей, има някакво разпространение, обаче не е решил си днес да дадеш 20 лева на някой просек и трябва да го снимаш и да го качиш. Смисъл, това обезмисля цялата ти добра постъпка, това го правиш по-скоро като реклама, а не като някакъв жест към този човек. По този начин го излагаш според мен, а не му помагаш. По този начин го нараняваш повече и такива неща не трябва да се случват според мене. Към края на нашия подкаст сме. Те е един изключителен човек, пак казвам, защото тя е момиче в един главно мъжки спорт. Сега не искам да те обида, обаче футбол си е главно мъжки спорт и се е доказала като човек, като личност и като професионалист. Освен това е решила да се занимава и с други готини занимания, като доброволчество, благотворителност, дори в кампании разни в училище и така нататък. Изградила се като добър ученик, като добър приятел и като човек. И за това мога да нареча Теди един местен герой, но всеки един от нас може да бъде един местен герой, като просто помага на хората, обича себе си, обича семейството си и просто да бъде добър човек. Благодаря ти, Теди. Това ще бъде всичко от нас днес за нашия подкаст. Надявам се да ви харесал. Надявам се да ви харесала нашата поредица от подкасти на проект Мисия Младеж, реализиран от Младежко европейско общество. И може да гледате всички наши подкасти на нашите Facebook, Instagram страници, както и в YouTube. Предстои да направим няколко кампании в различни градове, в които популяризираме идеите на нашия проект, а те са именно това да социализират младежите, да ги направят по-активни граждани, да ги направят по-добри хора, да повишат гражданската им отговорност, политическата им грамотност и така нататък. Благодаря ви и до нови срещи!